И здравейте хора в новото епизод, на Jungle Survival. Втори епизод, че други можеха да ни баннат канала, така че в този втори епизод няма да правим нито ечантати, нито няма да ходим в мината, нито няма да правим каквото и да е, а ще пракнем Бобо и Мони. Ще ми тъпичка, се смея. Чакай, ще го чупа с това. Майко, аз съм идиот. Не трябваше с това. И събираме тук малко листа за моли. И сега ще съберем много яко. И знаете ли какво ще направим? Цялата база на моли ще бъде в листа. Освен, че той много мрази да чисти пранка, защото пресвам и преди, но беше с кактуси. На Бобо ще направим пранк с кактуси и сандстоун. А не с сандстоун, а с пясък и кактуси. Не, с пясък и сняг. Така, почваме с Мони. Изхода ще го оставим него за накрая. Тук има още малко да такъваме. Това няма. Всяко бокс ще се опитам да бъде в това, защото трябва да се чисти. Знае как трябва да се почисти местното колива. Трябва да влезе някакво в този сервер. Ще пуша и кажа Мони какво има в този сервер. Мони има една каменна, една дървена кирка, един диамант от мене. Трябва някъде не забудя 3 диаманта, които му дадох. Някакви диаманти ми дадох. Той лесно всеки има с него, не знам, защото с него имам само един епизод. Може трябва да изчисти. Мони много мрази да маха пранка, един път Бобо го пранкнахме с една лава. Знаете тия пранка, с които може да бутате някакви неща в лава. Мони каза ми, че това е такова спазя за месо, защото имаше една кава горе. Мони се върна и падна долу. И ние се подкрепме. Беше даже видео. Става, защото нямаше интро. И това беше бавно, не знам, защото казва. Така, абсолютно всичко ще бъде това. Няма да го следа. Няма. Тази дупка е на Бобо. Няма да слагам пясък. Просто трябва да има яко пясък. Това бокс тук ще го оставя, няма да слагам него. Даже торче няма да си махам. Вижте колко съм дали. Даже торче няма да си да му го опази. Ще стават много. Не ми ги махам. Ето тук всичко ще бъде. Всичко няма да всичко ли. Още е това също. Така. Тук всичко също са. Ай, диди. Тук там ще тече. Тук слагам още. Тук слагам още. Тук слагам още. И тук също. Ами не са също. Така. Там. Тук ще бъде. Няма да всички. Това е също. Пушвам, че игра само на Fortnite. Но как съм слаб? Ще правим 15 кила на игра. Това не е. Но той не да бъде пустел въобще. Ще пустем много скоро и не се слаб. Така. Всичко ще бъде. Няма ще бъде. В панката никога не се ще бъде хората. Никога не се ще бъде хора, който панката. Никога не се ще бъде хора, който панката. Много ми харесва така. Джунгъл място. И сега и от тук ще го направим. Нямаше да даде. Тук нямаше да даде. Пак стана вече. Така. И това беше от пранка на Мони. Сега пранка на Бобо. Но ако умрем отвънка от носните, Боби ще бъде много тъжно, защото темите ми вече са ми много цветни, така преди. Така, тук сложим санд. Така. Сложим кактуси да му е тъпичко. Ще сложим сняг навсякъде. Сняг върху леглото. И не. Сложим кактус върху леглото. Чакай. Така. Сложим кактуси. Защо не става? Добре, все едно няма легло. Никой да не му казва, че има. Така. Ето тук може би ще стане. Да, тук сложим ляко кактуси. Не, падна кактуса. Аре бе, служи се. Така. Ето тук ще сложим яко сняг, да му е тъпичко. Така. Отдолу ще сложим още сняг. Нема сола. Така. Колко много сняг. Коледа ми нема. И кукса. Така. Тук ще сложим още един път. Не става. Нищо и тук ще си. Аре, служи се. Please. Окей, така. Така става. Мисля, че достатъчно му нагрифихме, но трябва още, разбира се, ние сме много мазни.
тук не знам дали стане. Не. Още, че тук винаги се чупи. Но това ще бъде поправено, разбира се. Умирам, помощ по линейка. Така. Тук съм още един път. И тук кактус. Ста. Обаче тук има кактус. Даже 2, даже 3, даже 5. Така. Къде още сме? И сам даже ще му сложим. Защото сме гнусни. И за финалния ще на този брилянтен пранк. Тук не става. Но и тук ще бъде. Ето тук сложим един кактус. И отпреде. И ще го запълним цялото място. Горе тук сложим кактуси. Нищо не се направи, просто искам да пранкнем някой, че това не сме го правили на видео. Тук не става. Нищо. Това беше от моя пранк днес. Надявам се пранка да ви е харесал. И едно мога да кажа повече, че те на 100 ще ми върнат пранка, защото колко тъп пранк, както си с някакви листа. Просто нямам много неща в този сървър. Имам 4 печки, някакви честън, половин стак диаманти, нищо няма. Мисля, някаква кола, емералди, нищо няма. И сигурен съм, че може да ми го върнете, това може да има клип, така че може да го гледате някога. Не знам. И това прилича на лице тя как си. И може би това ще завърши видеото. Или няма да завърши видеото. Да ви покажа и това. Не, няма да ви го покажа. На търко ще ви покажа. Края на видеото. Бонги!